Задача 6. Ако двойката x, y е решение на системата, то стойността на x плюс y е. Сега аз пак ви предлагам, тук като ни питат така, за стойността на x плюс y, а не ни питат колко е x и колко е y, следователно има начин, без да намираме колко е x и y, да разберем колко е техния сбор. Ако събереме двете равенства, ще получим 8 пъти x плюс 6 пъти y е равно на 14. Не може да изнесеме само x плюс y, така че ви предлагам да извадим от второто равенство първото. От 5x плюс 4y равно на 8 да извадим 3x плюс 2y равно на 6. И ще получим 5 пъти x плюс 4 пъти y минус 3 пъти x минус 2 пъти y е равно на 8 минус 6. 2 пъти x плюс 2 пъти y е равно на 2. Изнасяме една двойка и имаме 2 по x плюс y е равно на 2 и следователно x